Слава на Господа, братя и сестри! Слава на Господа! Нека ръкопляскаме на нашия Господ Исус Христос, който е пътят, истината и живота, който умря и възкръсна заради нас, защото Той ни обича. Амен! Искам да насърча всеки един, включително и себе си. Еремия 1 глава, 5 стих. Ние знаем, че Божието Слово е живо и зятелно. И то е за всеки един от нас. Който го приеме с вяра, ще го има. Познахте и преди да излезеш от отробата, осветихте. Алелуя! Ти си осветен! Алелуя! Кажи на няколко човека, ти си осветен! Господ ти е осветил! Всеки един е специален, защото сме възлюбени от нашия Господ. Амен! Алелуя! Може ли да ви поканя да се изправим на нозете си? Да почетеме нашия Господ Исус Христос? Да позволиме на святия, чистия, да ни осияе с лицето си, да издигне погледът над нас и да ни помилва. Защото Той е пътят, истината и живота, както казах одеве. Нека си затворим очите в знак на почет към Него. Святи и небесни Татко, добре си дошъл. Святи Душе, предаваме контрол и оставаме всичко да бъде водено от Теб в името на Исус Христос. Всеки един блуждаещ ум да се върне обратно и всяко едно сърце да бъде отворено в името на Исус и да приеме всяка една дума, която е дошла лично от Святия Дух, да постави семе, за да даде плод в името на Исус Христос. Кажете аз, отварям себе си да чуя от Господ. И нито един дявол няма да открадне това, което Господ има за мен. В името на Исус. Аз съм тук заради Теб, Господи. Дайте мощно слава на Господ. Благодаря ти, Святи Дух, помогни ми да не ти преча. Моля ти да издигнеш името на Исус на това място и да целиш всяко сърце. Кажете амин. Запишете си, номер едно, ако християните имат страх от Бога, няма да говорят един против друг. Ако християните имат страх от Бога, няма да говорят един срещу друг, няма да плюят един срещу друг. Виждате ли, че липсата или това, че ти не се страхуваш от Бога, си позволяваш устата ти да говори всичко срещу този отсреща. При положение, че нито ти си платил цена за този човек, нито ти си умрял за него на кръста, Христос го направи, но ти си позволяваш да вземеш мястото на Господа и започваш да раздаваш правосъдие. Ако християните имат страх от Бога, няма да говорят един против друг. Ако християните имат страх от Бога, те ще стоят далеч от злото. Отворете си Библията, Притчи 8 глава, 13 стих. Страхът от Господа е да се мрази злото. Ако имаш страх от Бога, ти ще мразиш всякакво зло, което врага се опитва да ти предложи. Ако имаш страх от Бога, няма да говориш срещу брат и сестра, понеже това е зло. Кажи зло! Ако християните имат страх от Бога, няма да лъжат. Вие случайно да сте виждали християни да лъжат, няма такова нещо. Само дявол лъже, нали така? Кажете, дявол лъже, нали? А ние християните... Приятели, християните си позволяват да лъжат, защото нямат страх от Бога. Запомнете, че Бог никога няма да иска пари несправедливи, спечелени по несправедлив начин да, му го, да ги вкарваш в дома на Господа. Това е мерзост. Ще ви дам пример в лицето на Авраам. Авраам имаше двама сина, Исмаил и Исак, така ли? Но Бог му е казал, искам твоят единороден син. Викам, Господи, то има и Исмаил. Що казваш, твоят единороден? Единороден, понеже Бог му го е дал, а Исмаил, той се го е направил. Тоест, защо Бог не е казал, искам Аврааме, твоят син Исмаил? С две думи, понеже Авраам си го е направил, по негов начин, парите, които ти си ги правиш, по твой начин, Бог не ти дава тези пари да ги печелиш.
понеже това са несправедливи пари. Когато Бог ти ги дава, има успех, има благословение, има мир в тези пари. Но когато печелиш пари по несправедлив начин, той никой няма ти каже, както Бог е казал на Авраам, искам твоят син на алтаря. Бог иска само това, което ти е дал. Чули ме? Бог иска само това, което ти е дал. Затова хората са изгубили страхът си от Бога. И затова си позволяват да лъжат. Ако християните имат страх от Бога, ще се почитат и ще се подчиняват един на друг. Кажи, един на друг. Вие случайно да видите как хора си позволяват да говорят срещу служители. Няма перфектни служители. Точно за това той ни избрал, че сме неперфектни, за да се види неговата перфектност в нашата слабост. Отворете си Библията, Ефесяни 5 глава, 21 стих. Подчинявайте се един на друг в страх от Христос. Моля? Подчинявайте се един на друг в страх от Христос. Може ли да ви взимам вниманието за малко? Умолявам ви, от сърце ви моля. Искам да ви помогна. Бог ми е свидетел, че винаги като съм служил и продължавам да служа, служа от сърце. Тоест, не го правя отчетно, не го правя за да ми събирате дарения. Ако искате да ми събирате дарения, въобще не ми пука. Защото Бог е моят снабдител, а не хората. Искам да ви помогна. Искам народа на Бога да ходи в светлината на Бога. За да ви бъде добре. Амен. Виж какво казва Ефесяни 5:21. Подчинявайте се един на друг в страх от Христос. Да се подчинявате от страх в Христос, от страх от Бога. Нека да ви помогна да правите разлика за какъв страх говориме. Тук Господ не казва, Словото не казва за страх, Бог да не ме уби. Бог такъв страх не нанася на църквата си. Случайно вие като родители да дадете такъв страх на вашите деца? Такъв страх дава дяволът. Но става въпрос за страх в почет. Страх в почет. Страхуваш се от Бога до такава степен, че го почиташ. А не, чакай Господ да не ме накаже. Не, Бог не е злобар. Той е платил цена за теб и мен. Той те е възлюбил. Затова е много важно да почитаме и да се подчиняваме един към друг. Да си отдаваме почет. Знаете ли, че не е нужно да бъдеш помазан, за да говориш срещу някой? Но пък трябва да бъдеш помазан, за да служиш на някой. Не ти е нужно помазание, изпълване със светлина, за да откъснеш главата на някой. Нужно ти е един дявол в тебе. Пълен с омраза. Да. Християните спряха да се страхуват от Бога, затова правят тези бели. Ако християните имат страх от Бога, няма да вършат грехове. Знаете ли колко скрити грехове има в християните? Знаете ли за какво става въпрос? И за това положението на християните в това състояние, понеже няма страх от Бога. Ако християните имат страх от Бога, ще запазят семействата си. Знаете ли колко разбити семейства има в християнството? Знаете ли, че има статистика в Америка, че християни се развеждат повече, отколкото невярващи? Християните се развеждат повече, отколкото невярващи. Но ако служители имат страх от Бога, ще украсяват църквата за среща с Бога. Знаете ли, защо царете са имали скопци в царството си? Знаете ли от вас какво означава скопец? Нали? Знаете ли, да или не? Дигнете ръце. Окей. Защо царете са имали мъже скопци? Не всички мъже са били скопци, нали? Определени, 3-4, зависи колко царя иска. Примерно историята с Естир, помните ли? Да. Историята с Естир, царя е имал скопци. За да може да украсява жените, понеже само един мъж знае какво харесва един мъж
в жена. Затова мъжете са били тези, които са украсявали жени. Не са давали жена да украсява жена. Понеже жената не знае какво харесва мъжа, затова царя скопяваше определени мъже, за да може като украсяват жените, буквално скопеца мъжа знае какво харесва мъжа. Той знае какво ще харесва царя. И затова скопеца и Гай, ако не се лъжа, украсяваше Естир. За среща с царя. Това е една пророческа картина, че ние служителите, пасторите, апостоли, каквито и да са там, в духа трябва да бъдат скопци, за да украсиме църквата за среща с царя, а не за среща с нас. Скопци, докато я украсява, да не я пожелава, да не я харесва, да не прави беля с нея, защото тя не е негова. Пастори, има ли тук пастори? Загнете ръце. Всички пастори. Църквите, които Бог ни е дал, те не са наши. Да. Чухте ли ме? Да. Те не са наши. Ние сме само украсители, т.е. украсяваме ги за среща с царя. Да не се възползваме от тях. Но, за съжаление, има слушатели, които украсяват църквата за себе си. И се възползват от църквата. Защо ли? Няма страх. Кажи, няма страх. Затова трябва да се върнем към страха от Господа. Църквата, която ходи в страх от Господа, има своите добри качества и резултати. Кажете, добри качества, добри и добри резултати. Отиваме в Библията. Деяния 9.31. Свършвам. Деяния 9.31. И така по цялата Юдея, Галилея и Самария, църквите, кажете църквите, имаха мир и се изграждаха и като ходеха в страх от Господа и в утехата на Святия Дух се умножаваха. Ето ти църкви с добро качество и с добри резултати. Номер едно, църквите имаха мир и се изграждаха. Тоест, ако искаш църквата да се изгради, трябва църквата да има мир. Но този мир не е изкуствен. Този мир е свързан с царството на Бога. Павел казва, царството не е ядене и пиене и кебабчета и пикник. Царството на Бога е правда, мир и радост в... Не в пастора обаче. Когато имаш мир, тогава се градиш. Какво означава градиш? Колко два... Има ли строители на това място? Да строиш тук, да зидаш, да мажеш? Добре, вие знаете, ще говоря на вашия език, на строителството. Как се градят тези тухли, примерно? Най-долния ред, тухлите, първите тухли, носят цялата тежина на всички тухли. Който говори, една тухла е до друга. Един християнин до друг християнин. Погаждат се, за това стената е цяла. Когато един християнин, една тухла не е съгласна с другата, стената пада. Когато стената се изгражда тухла по тухла, защото тухлата е съгласна с другата тухла до нея. Имат мир, имат съгласие и затова има градеж. Казвам ви го, понеже също съм строител. В момента не строя, понеже времето ми свърши. Но аз строях къщи от основа до покрив. Не можеш да градиш църква, дори не можеш да градиш семейство, ако първо няма мир. Деяния 9.31. И църквите имаха мир. Кажи мир. Мир. И не се казва църквата имаше, а църквите. Кажете църквите. Църквите. Църквата в Касел, църквата в Осненбург, църквата в Солинген, църквата в Хановър. Мир. Вижте колко е красиво пастор да си до пастор. Без да се бият. Римляни 12.18. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички хора. Кажете, живейте в мир с всички хора. Още един път го кажи. Още веднъж. Включва ли и враговете ти? Да. Не се казва, живейте в мир само с тези, които харесвате. Живейте в мир с всички хора. Кажете всички. И врагове, и тези, които не харесваш. Но виж какво казва служителът. Доколкото зависи от вас. Тоест, ако ти искаш, те не искат, това вече ти си свободен от това, но ти го искаш.
Ти си винаги отворен, когато му дойде акъла да те прегърне, прегърни го. Но ти трябва да бъдеш готов за мир. Ако искаш изграждане. Нека да ви кажа, когато служа, дори в момента като служа, аз съм градител, аз градя, в момента ви изграждам живота. Ако се опитам да проповядам само, ще си проповядам проповедта и ще изчезна. Въобще няма да се насилвам, да ме разбереш, просто ще мина като отчет. Но аз в момента се опитам да ви градя като семейство, като църква. Матей 5 глава 9 стих. Исус казва, блажени, на гръцки означава благословени или щастливи миротворците, защото те ще се нарекат Божи синове. Не ми казвай, че си Божи син, а пред цялото време създаваш битки и клюкарства. Какво означава миротворец? Да твориш мир там, където няма мир. Защото нашия Бог е творец. Скажи творец. Творец. И ако ние сме негови синове и дъщери, трябва да бъдем творци на мир. Чувате ли? Длъжни сме. Значи, номер едно, когато имаш мир, църквата се гради, семейството се гради. Но понеже този стих казва, имаха мир и се изграждаха и като ходеха в страх от Господа и в утехата на Святия Дух се умножаваха, кажете умножаваха. Умножаваха. Като ходеха в страх от Господа и в Святия Дух се умножаваха. И така че, номер две, ходенето ни в страх от Господа и в утехата на Святия Дух, църквата ще се умножава в количество и качество. Амин. Количество и качество. Не 500 човека църква и двама души да бъдат верни. Това не е църква, това е просто членска маса. Просто е, трябва им един проблем и тази църква няма да има. Значи номер едно, мир, за да се сгради църква или семейство. И номер две, ходене в страх от Господа и в утехата на Святия Дух, църквата се умножава и количество, и в качество. Но страх от Господа и ходене в Святия Дух. Моля те, моля те. Искам да издигнете ръце и да се покланяте, докато искате прошка от Бога. Някой от вас сте говорили срещу някой. Дори жени говорили сте срещу вашите мъже. Дори мъже говорили сте срещу вашите жени. Просто искай от Бога прошка. И после, иди при мъжът и при жената и също се извинявай. Ако някой тук от вас е говорил срещу някой друг и той е тук, после иди при него и кажи, моля те, прости ми. Ако този човек, който не е тук, но си говорил срещу него, след служба, вдигни телефона и му кажи, човек, ти си уникален, му кажи. Ти си божествен, роден от Бога човек. Кажи, моля те, прости ми, че говорих против теб. Чуваш ли ме? След служба, вдигни му телефона, където и да се намира. И кажи му, моля те, прости ми. Кажи, нямаме какво да делим. Ние сме братя, ние сме приятели, ние сме семейство. Кажи, Тати, моля те, прости. Към всяка ръка да бъде издигната към небето. Моля те, прости ми. Моля те. Аз искам да съм свободен. Кажи, аз искам да съм свободен. Свободен в те. Свободен с теб. Роден съм да обичам. Роден съм да обичам. Кажи, аз искам да бъда свободен, като казвам на хората, за определен човек, срещу когото сте говорили, или може би той ви е наранил.
човек, с който сте имали търкания. Кажи, кажи го пред Господа, кажи: Господи, моля те, прости ми. Кажи: моля те, съжалявам за това, което се случи между мен и този човек или тази жена. Кажи: моля те, Господи, прощавам на този човек, прости му и ти. Кажи: той не е виновен за животът ми. Кажи: поемам отговорност. Кажи: освобождавам прошка върху всички хора. Творете мир, бъдете творци на мир. Творете мир. Шамбра, санда, ла, катая.